Почти всеки ден слушаме по новините за поредната телефонна измама или пък някаква нова схемичка, по която са ожилени много хора. Българите сме царе в това. Не винаги обаче единични лица стават жертва на изпечени лъжци. Понякога цели общества, че дори и държави, попадат в мрежите на измамниците. От масовата истерия, че Microsoft купува католическата църква, до момента, в който нашите съграждани от град Русе посрещат извънземни. Аз съм Слави и днес ще ви представя 12 измами, на които всички са повярвали. Я ми дръснете набързо в коментарите, вас някога мамили ли са ви с нещо и ако да, с какво? Хайде обаче да започваме. Гигантът от Кардиф. През 1869 година братовчедите Уилям Нюъл и Джордж Хал разпространили из Кардиф в САЩ, че са открили 10-метров каменил се гигант. Те обявили, че е индианец и това предизвикало вълна от любопитство сред местните. Предприемачите веднага опънали палатка около него и започнали да събират такса от 50 цента на всеки, който иска да го види. Това в днешни пари се равнява на около $10. Първоначалното любопитство се превърнало в национална истерия, която обхванала цяла Америка. Брачедите започнали да работят само това и естествено бързо натрупали състояние. Дори църквата веднага обявила в каменелостта за неоспоримо доказателство, че гигантите в Библията са истински. По-късно Нюъл продава 3/4 от правата на статуята срещу $650 000 днешни пари. Но пък веднага след това лъсва истината. Другият брачец с името Хал един ден се понапил и се е разпалил в спор с католически проповедници, като си признал, че това е просто огромно парче гипс, който той лично оформил. Всички естествено били бесни, но не могли да направят нищо, защото в законодателството тогава просто нямало подобна клауза. И така двамата си останали богати. Днес гигантът от Кардиф е в Ню Йорк и може да се види в Музея на земеделските производители в Купърстаун. Microsoft купува католическата църква. През 1994 година сред католиците в САЩ настъпва същински ужас, след като неизвестен човек изпраща прес-съобщение до всички медии, че Microsoft купува католическата църква. Срещу неназовано количество акции в компанията. Истерията сред хората се разпространява толкова бързо, благодарение на Associated Press, които изобщо не я проверили, ами направо я публикували. Пред централата на Microsoft започна да се заформя мащабен митинг от ядосани католици и от компанията се наложило да излязат със свое прес-съобщение, в което да опровергаят информацията и да я заклеймят като фалшива. Вкарват и шеговит момент, като съобщават на католиците да не се надяват скоро тайните на Ватикана да бъдат достъпни онлайн. Между другото, точно това се счита за първата масова измама в интернет. Днес такива дебнат от всякъде и всеки ден. Кости от фея. През 2007 година в Англия излиза статия, че е открит мумифициран скелет на 20 см фея с напълно запазени кожа, зъби, коса, че дори и криле. В текста е цитирано, че археолози и експерти са изследвали малкото тяло и то било истинско. Имало анатомия на дете. Костите обаче били кухи и затова могла да лети. Тялото на феята е намерено от куче в Дарбишър, Англия и всичко е описано в детайли. Историята дори стига до BBC, които обаче си правят труда все пак да проверят за какво иде реч. Наложило се да попарят милиони хора, повярвали в приказките за феи, като съобщили, че мумифицираното тяло е направено от пластмаса, истински човешки косми и боядисани листа за криле. Човекът зад нея е илюзионист, който все пак успява да я продаде в eBay за 280 паунда. Ако обичате да си пазарувате странни неща в интернет, или пък просто нещо полезно,
може да използвате моите промокодове за отстъпки в Ozon.bg и в Ardes. Както винаги са изписани ето тук. Въвеждайки ги всеки път, помагате много на канала, за което ви благодаря. Механичният турчин. В края на 18 и началото на 19 век на голямо внимание във всички европейски кралски дворове, включително и в руския, се радвали на така нареченият механичен турчин. Той бил представен като специален механизъм робот, който играел отлично шах и принадлежал на някой си Волфганг Кемпелен. След като механичната кукла победила няколко крале и императори, както и множество благородници от всякакъв калибър, Кемпелен решил да се откаже, защото вече бил натрупал доста пари, пък и си купил баронска титла. Тогава станала ясна и измамата. В турчина се криел гениален шахматист, който по време на войната останал без двата си крака и едната си ръка. За да не умре в мизерия, той се договорил с Кемпелен да работят заедно и да делят парите. Машината, между другото, е супер сложна и работи с магнити, за да се управлява. Дори е имала изкуствено коминче, от което излизало дим, демонстрирайки горенето на масло от механизмите. Земята е плоска. Така, стигнахме до една от най-разпространените заблуди в днешно време, в която, за съжаление, все още страшно много хора по света вярват. А именно, плоската земя. Въпреки че още древните философи и учени са доказали, че Земята е кръгла, и то по много прост начин, глупостта за плоската Земя продължава да се появява отново и в днешно време. Хора, дори нашите предци прабългарите са били напълно наясно, че Земята е кръгла и благодарение на този факт са създали гениалния си календар. Отделно, Йоан Екзър го описва много добре в произведението си Шестоднев. Плоскоземците твърдят, че няма космос, нито излитания в него, а просто един огромен купол, под който стои плоската Земя. Според тях, колкото повече отиваш към края, толкова повече гравитацията те дърпа назад, че дори сградите в покрайнините трябва да са изкривени, за да устоят на този факт. Затова, между другото, и водата не се излива от ръба. Хора, самия факт, че има ден и нощ в различните полукълба, както и смяната на сезоните, говори в подкрепа на истината, че Земята е кръгла. Ама, кой да помисли? Русалката от Фиджи. На вашите екрани, скъпи приятели, е така наречената русалка от Фиджи. Преди да ви разкажа цялата история, само искам да вметна, че е потвърдена за автентична от не кой да е, ами от Лондонския музей на естествената история. Според документите, русалката е намерена на дъното на океана край островите Фиджи през 18 век. Откупена е за $6000 и от тогава се е предавала в благородни семейства като безценен артефакт. Знаете, че в приказките този персонаж е много добре познат на хората от столетия насам и затова те лесно повярвали, че русалките съществуват. Виж, не знаем, че са чернокожи. Находката попадна в ръцете на двама опитни манипулатори – шоумените Финиас Бирнъм и Леви Лимън. Те започнали да я показват пред публика и така спечелили доста пари. В крайна сметка обаче става ясно, че това е просто торс на маймуна, пришит за задна част на голяма риба. Как ли са се почувствали експертите от музея? Освен русалката, двамата скалъпвали кости от динозаври и ги представили за дракони. Абе, добър бизнес. Така, скъпи приятели, стигнахме до средата и тук по традиция ви напомням да прасте по един палец нагоре в случай, че всичко тук ви харесва, или пък да цъкнете един бутон текст, за да ударите едно рамо. Останете обаче до края, защото тепърва предстоят най-интересните масови измами. Хуманоидът от Атакама. През 2012 година всички световни медии гръмват, че е открито малко мумифицирано тяло на извънземно в пустинята Атакама. В продължение на десетилетие това твърдение е ту подкрепяно и смятано за доказателство за наличието на пришелци, ту отхвърляно от научните издания. След като е направена находката, томографията потвърдила, че тялото е автентично.
Тоест, имало си скелет, зъби и вътрешности, а не някаква статуетка, например. Мистерията се заплита след като излизат нови изследвания, показващи, че костите са с развитие като на 10 годишно дете и че има 10 реда ребра вместо 12, както и повече заострени зъби. Хората по света в продължение на години са вярвали, че сме открили извънземно от древността. Едва през 2018 година изследване показало, че това всъщност е било бебе, родено преждевременно и починало от мутациите си. Цялата история ще прочетете в книгата ми "50 невероятни загадки", може да си я вземете. Линкче, както и към останалите ви книги, има долу в описанието. Благодаря ви! Извънземни нападат Земята. Грандиозна измама или по-скоро заблуда се разиграва на 30 октомври 1938 година, когато Орсън Уелс решил да се пошегува с американците в навечерието на Хелоуин. Той се вдъхновил от романа на Хърбърт Уейлс "Война на световете", в който се описва извънземно нашествие на Земята. Сценаристът Хауърд Кох написал специална радиопиеса по книгата, която да бъде представена като репортаж на живо и безразсъдно излъчена навсякъде. Хванали се милиони американци, които хукнали да бягат от градовете към планините, защото наистина била представена като репортаж. Огромните колони от бежанци блокирали пътищата в цял САЩ. Същото се случило в църквите и синагогите, където хората се стичали да се молят на Бог да им прости греховете преди края на света. Когато измамата станала ясна, полицията едва спасила сградата на радиото и екипа от линчуване, а водещия трябвало да се извинява седмици наред. Бургер за левичари. Бъргър Кинг, без да искат, си навлекли сериозни проблеми, след като 1 април решили да се пошегуват, че са пуснали специални бургери за левичари. Те умело разказвали как са обърнали съставките на 180 градуса, за да може бургерът да е по-удобен за захват от силните с лявата ръка. Въпреки очевидния абсурд и датата, на която е публикувана въпросната реклама, хиляди американски левичари се спуснали към ресторантите, за да си поръчат от въпросния бургер. Много от тях правили егаси скандалите, като научавали на касата, че бургери за левичари не се предлагат. Напливът не спира от дни наред, докато всички американци научили, че това е просто първоаприлска шега. Но въпреки това Бъргър Кинг отнесли сериозно разследване и глоба за лъжереклама. Папеса Йоана. Спомняте ли си преди време, когато ви разказах, че вероятно е имало папа-жена и от тогава всички папи са проверявани за мъжки атрибути? По последни данни обаче това вероятно е една вековна измислица, разказана за първи път от монах, който в 13 век пише хроники за събития, случили се през 9 век. Според него, между 855 и 858 година на папския престол е седнала жена, която се преструвала на мъж и управлявала под името Йоан VIII. Но в споменатите години епископът на Рим, каквато е била титлата на папите тогава, е бил Бенедикт III. Йоан VIII е управлявал или е бил папа между 872 и 882 година. У нас, между другото, той е известен с освобождаването на свети Методий от заточение и възстановяването му като архиепископ на Великоморавия, както и с множеството безуспешни опити да прибави България към католическата църква. Ако желаете постоянно да научавате такива интересни факти, то абонирайте за канала и натиснете една камбанка, за да ви известява, когато кача нещо ново. Благодаря ви! Русенци посрещат извънземни. 11 септември е паметна дата не само за американската история, но и за българската. И в частност, за град Русе. Тогава обаче инцидентът не е трагичен, ами по-скоро комичен. 2-3 хиляди русенци и хора от съседните села се сбраха днес на летище Штръклево за уговорената среща с извънземни жители. Датата и часът на приземяване бяха уточнени според Григорианския календар чрез контакти с земната жителка госпожа Радка Трифонова от Русе. На този ден през 1995 година
3 екстрасенски успяват да подлъжат 3000 души да дойдат на русенското летище, за да посрещнат 8 кораба с извънземни от планетата Криси, които щели да кацнат точно в 11 часа. Искрено беше нетърпението на хилядите хора да се срещнат с президента на народа Мани от планетата Вестуми Алдавичи Куничи, с сенатора Вериус Григори Смаял и с галактическия президент генералисимус Сеуер, придружени от около 40 жени и деца. Още от ранни зори хората започват да пристигат, да не би случайно да изпуснат срещата с извънземни, като повечето са въоръжени с фотоапарати, а по-дружелюбните носят букети с цветя. След като извънземните не кацат в 11, едната заявява, че това е така, защото не са им послали червен килим, нито са приготвили арка с венец от рози и на посрещането не е дошъл президентът. Чакането продължава 4 часа, като екстрасенските постоянно лъжат, че извънземните ще дойдат и ще помогнат на хората, пък и ще дадат на България милиони левове. Тяхната мисия била да ни помогнат да избегнем земна катастрофа на 7 август до година вследствие на енергетичен взрив, да ни окажат финансова подкрепа в размер на много милиони, да построят църква от мрамор със сребърен кръст и въобще да оправят земните ни работи. Постепенно на хората им става ясно, че са излъгани и трите измамнички едва се спасяват от линч с помощта на полицията. В следващите дни съобщили, че извънземните са дошли, но са каснали на друго място, защото се уплашили от прекалено многото събрали се хора. Мили Ванили. По-възрастните от вас със сигурност си спомнят дуета Мили Ванили, които направиха шеметна кариера в края на 80-те и началото на 90-те години. А помните ли позорният им крах? Те излизат в светлината на прожекторите през януари 1989 година с албума си "Всичко или нищо" и бързо печелят куп награди. Обявени са за най-продаваната група в цялата история на поп-музиката. Зад успеха им обаче се криела една малка, но пък съществена подробност. Не пее ли двамата мъже на вашите екрани, ами цял екип от професионални певци и дубльори. При концертите на живо, както се сещате, влизал в действие плейбекът. След серия от скандали и изнудвания на продуцентите, всичко се сгромолясва. Проекта Мили Ванили най-накрая излиза наяве и след 6 албума феновете разбират, че двамата грачат като гарги. Представете си разочарованието. Ако сте харесали видеото, то знаете си. Палец нагоре. Пък ако искате да ударите едно рамо, използвайте бутона Thanks под него. Абонирайте се за канала супер лесно и безплатно от кръгчето с моята снимка, ето тук горе, и чукнете една камбанка, за да получавате известие, когато кача нещо ново. Ако случайно сте пропуснали предишно видео и ви се гледат още готини факти, може да цъкнете на някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао и до нови срещи!